Perfektně. A tak Da no ne, ne go vidět. Co? Tu ga kaše go prat. Messenger s motom. Zaraz motom messengera. Shot na 60 FPS smeri na što. Tak. Dobro, da to je go po sada karam se će failati negativno. Pa gledaj, sam vam pokazali kada je fašta. To je fašta. Pa vidite kao ovo. Možda si tuži palac od ovog. Eto kao. Pa Ja, ne, na vutre, tamo. Nešto, molim. Na ovaj telefon da vidiš malo i više. Ovo, da. To su neće pripaći toliko te gotovo. Če, da tamo. Kako se sigur? Stavaj, kosta. Не знам какво ще го. На 30 FPS ще... Ще е по-пека. Това аз не мога да се изпукам на едно място и си не се е сал, нали пукам. Оф. А, братите река. Малко рамена, брат. Ей, стак. Бега! Маше ти. Ми да съм играл вода. Да, да, да. Я се затъгнете на бицеп, че да га. Тепе ти има по-късът. Тепи, що не ми го прилага с това на мене? Чакай, аз съм. Добре, играл. Ти по-ше играй, Лилия. Ма играте бавно, така. Криминално бавно. Бавно играл. Бавно игра. Да, не мога, бе. Това не е по-много. Ма, но съм в леко. Не, тук мога да бъдам. До по-лъгче му бъде. Не попитам да бъдам. Ами ще просто отваряш. Няма бърбук, аз съм отлично. Няма бърбук. Малата бърбук. Пак ли така? Не, бе. Е, но ти си му взел това, бе. Това тръгва. Това тръгва, бе. Плевенската. Малко централна си. Няма смисъл. Централна си. Централна си. Централна си. Спирач. Как? Какво е това, бе? Я ще не пера как това. Къде е много тази, да имаш там по-друга. Я се кожа на това. Ти на колко си? 30, да, имаш. Млад съм. Да, си дълго. Вие е вон, да. Вие е вон, да. Как
телефона, бе. Вече по-интересно да видим. Плевен техник. Плевен да ги. Още една такава е другото спиш. Върти от мост. Вече няма. Без катараната, че много криминално боли. Тя е пластмасова. А, тя на тебе ли? Базика се, ще служи на мен, ако искаш. Да се съмън. Да се съмън на хубав захват. Захват плюс 10. А, в гаража съм. В гаража съм. Не, имам работа. Ако искаш ева. Добре, айде, ти му снимаш грайпери. Айде. Добре. Това да е ли джака? Не, с вами не ще ми чуя сега. Супер. Ай, ротация, да не си сгърни. Кой не е излизал? Ротирай. Марио. А колко си години става в тази гранта това? Седем, 8. Мисля, че ще напим. Очи се сега, да. Ми, защото съм ги снимал на 60 кадъра и месенджер не иска ги обработва. На 30. Само на 30 работи. Така че сега не знам. Дигнал съм качеството, но си пак на 30 кадъра. Не, то няма смисъл на 60. Аз го гледах там. Не го поддържа. Викай го да игра. Това на HD? Това на 4K. Дебе по HD. Над HD, да. Брат ми, знаеш колко е? Ръцете са от толкова скини човек, той няма никакви мъзнини по него. Той е 75 кила. Бе, я го извикай, той не е ли тук? Викай го, аз слез отдолу са. Малко да го центрира мощите. Е, сега по-центрирано. Пита за... Не мога да знам. Не има място. Да, не има кукър, какво ще е.
Ти не мога глупа, ти да иска. Кой да губи? Точно. А за тук са? Тук са старчества. Ще бе на Крисмас парти. Каломкин. 4K утра HD. Това е нашия. Брашим каломки. Може да пащаме една елка и почваме. Каломки. Направо литна. Ще снимам до Будъска. Не, защото и двамо, че много по-слаби. Не знам, аз на къщи учу, ще ми излети китката. За това май няма да я ползвам. Верно, аз не е. Те се мръднави, бе, защото аз съм от тази телетора, съм и аз съм върху. Да, обратно, аз съм върху месен. Да, бе, защото тия ще трябва да спреш с камерата. Тук ли бика това? Но защо пиштиш като това? Живот такъв не е генерал. Ние предния път видя. Съдър е тук. Разпадна масата, е. Падна и се приби. Разпадна си. Да, кончета. Я. Стабилизация. А. Е, баци майката, да е. Там много кришка издържи. Долко. Дай, става. Грешката на Чулако по-опънда, га! Смеша ти майката! Чулако в затвори! Само знаеш, това не може да се връзи, че това е бабиска! Е, това е, това е идеално! Това си беше за пцуване! И в чубата играе да се запишеш в гаража след малко. Ма чай, че се документира. Аз ще го изрежа! Кажи ми ще вакцинират тия, добре, добре, ай, викай ги. Хоу, фаре, брат. Май, така, поверя го на правата. Добре. Ай, че там разбичка позилява. Ебава ми се, ще вакцинират тия дека имат рено, защото няма вкус. Ха-ха-ха, слави, брат. Ще ти изтроши, какво кажеш. Ей, изтроши, дай сме готови. Помните ли имаше едни къщи на Соко Марио спиши на секс? Знаете ли? Да, това е Зегър. Зегър? Да, Загър. Мисля, и там останаш шампион, ама. Това е много Антония, да гледа. И Григалио, Гарбайо, да гледа. Дед мога да им правя само Амба. Да, или аз съм на тема ти, или ти. Така че аз ще пусна, ще пусна, ще избъл отдолу. Присъцигах. Ама не със тичилка. Много фанал. Ей, ако се доредя до тройката на световно или на европейско, заклеям се, там ще запалая. Това ви чето се сил. Рест из бейсбол. А, добре. Рест из бейсбол. Ключта. Ей, добра. Без към. Аз мисля, че става така просто да му оставя да стане по-хубаво. Е, само горе на коня. Ето, бе, давай, очка. Е, той има другата. Той свикна да си да съм китката и. Виж как се тръгна. Се го. Тръгни правилно. Тръгни правилно. Здрави, Луна. Да. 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 Да.
Тук ти давах обаче. Ти само като остана така вече ти дявах обаче. Аз само като се стане върна му стане, аз чеш му да. Ти нямаш липа силата вече. Трябва да си тренирам това в център. Важно се ме вика и тренирам това в център. Това не ми го е да става така. Да ви да ви ще обрежи. Добър колко клипове на деца ме падна на игналната така. Но какво не е дълг, защото пада на отсмяхте. Аз го приемам като комплимент, че към, при мен няма така да стане, че да тиши да чакаш просто да телефона. Исках малко агресия да му мисля. Да. Това беше точно когато демам това на Джири на пресек. Гляш! Отрязвам. Какво ще кажа? Не става. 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 Тежка с артилерия. Биг шоу. Не мога вкарам в кадър. Бърде голям. Рич, само не се отваря. Само върху масо. Световния ден, ма боли да си стисна ръката ти. Никой те не е карал. Не бе, аз ти говоря на циганите не скрихме. Да бе. Не за тренировката. За цигани. Да бихме ни цигани. Entertainment. Това се трябва по-отгоре. Да. Да. Да, като ония път. Като ония път се опитвам да натисна и са. Мани, най-дле беше да Ти
Кое? Парица ми! Работа много дорога. Легенда. Yes, yes, yes! О май гад. О, да, да. Чега? Две бутилки. А какво е това? Какво е това? Това е ур! Ур! Да. Да, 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 да,